Здравей, прекрасна! Добре дошла в ден 3. Днес темата ни е отпрещи уникалността си. И преди да започнем, нека направим отново една бърза проверка със себе си. Сложи ръка на сърцето, дишай. Как избираш да се чувстваш днес? Моята дума е ритмична. И така, за какво става въпрос днес? Днес става въпрос за силните ти страни. Днес става въпрос за положителните ти качества, личностни характеристики, които влияят на това как се чувстваш, какво мислиш и как се държиш. Нека те попитам нещо. Какво виждаш в огледалото, когато се погледнеш? Виждала ли си някога как малко дете се гледа в огледалото? Онзи ден за Хелоуин на малката ми дъщеря и бяха нарисували един паяк на челото. И първата й работа, когато се върна вкъщи, беше да се залепи за огледалото. Това дете с такава любов се гледаше. Аз просто стоях настрани и си виках, оле, искам и аз така да се чувствам. Виждала ли си някога бебе да застане пред огледалото и да започне? Оле, глей, майко, колко съм дебело, виж ли, баджаци съм наляло, тая карма хич не ми се отразява добре. Или, мале, нямам нито един зъб. И кой ще ме хареса, кой ще ме обича такова без зъбо? И какво става после? Къде отива тази безусловна любов, когато пораснем? А ти какво виждаш, като погледнеш в огледалото? Работата с огледалото е един от любимите ми инструменти. Супер, супер силен и много помага. Ако е нещо ново, ако е нещо, което ти е малко... започни с малки стъпки. По една минутка на ден. Заставаш пред огледалото и я поглеждаш нея в очите. Но виж детето, което е на 3, 5, 7 години. Каквото дойде. Виж радостта, виж обичта, виж как си играе навън, с какво си играе, за какво мечтае. Каква иска да стане, като порасне? Виж детето с тези големи и любознателни очи, което просто иска да изпита живота. И в момента, в който погледнеш с тази дълбока любов, ще видиш как лицето ти се успокоява, как изведнъж погледа става по-мек, защото ти си създателката. Ти си тази, която казва какво, как и кога. И когато започнем да работим във вътрешния ни свят, тогава и външния ще се промени. Ще ти споделя една върза лична история. Най-обикновена сутрин станах, бях щастлива, бях окей, тук и тук. Погледнах се в огледалото и харесах това, което видях. Изпратих децата на училище и на път към вкъщи, на улицата, ме срещна един господин, който за първи път виждам. Беше на може би на 60 години, може би малко по-възрастен от това. Нито каза здравей, нито как си. Първите думи, които му изкочиха от устата, бяха: ма как така си толкова клощава? При което аз бях туш. Никой до сега толкова директно и този въпрос не ми го е задавал. Да, този период бях на супер стриктна диета и да, бях свалила килограми. Обаче се чувствах добре. Никога не бях поглеждала от тази гледна точка, че може би съм грозна, толкова клощава. И в този момент кикна програма, за която не знаех, че съществува до този момент, но която явно се е въртява на бавни обороти някакси на заден план. И в момента, в който той изрече този въпрос, мислите, които нахлуха в моята глава, беше: оле, Радостина, ти вярно много си отслабнала. Ама това грозно ли е? Не, сигурно е грозно. По начина, по който този човек го казва, сигурно не е окей. Всъщност той е първия, който се осмелява да ти го каже това в очите. Колко други хора те съдят, колко ли други хора си мълчат, но си мислят абсолютно същото, че ти има нещо, че си болна. Какво става, че си свалила толкова килограми? Това не е окей. Ти си грозна. Нямах търпение да приключа този разговор с този непознат човек. Прибрах се вкъщи, минах бърз гел пред огледалото, дори не посмях да се погледна. Защо? Защото тук и тук вече беше различно. И аз бях с различна перспектива. Всички сме виновни и всички искаме да следваме стадото. Всички сме част от тълпата. И разбира се, че гоним красивото, разбира се, че гоним щастието.
И има хора, минали по този път преди нас. Има хора, които ни учат как да бъдем щастливи. Но, нали, сама знаеш, че следвайки, стъпвайки в нечи чужди стъпки, не винаги води до нещо красиво. И ние, особено жените, доста често се сравняваме с други жени. Всяка от нас го прави. Това ни е просто човешката природа. Сравняваме, попадаме в този капан, да сравняваме несъвършеното аз с съвършеният ъгъл, съвършената частичка на някой друг. Защото ти много добре знаеш през какво си минала, какво си преживяла, знаеш болките си, раните си, знаеш къде си се провалила, знаеш какво не ти се отдава. И изхождайки от тази фундация, поглеждайки една перфектна снимка в Фейсбук на едно щастливо семейство или на двойка, или на каквото и да е, виждайки тази съвсем малка, уж перфектна частичка от техния живот, те кара да се чувстваш и... Ние обаче не знаем на този другия човек какво се случва. Нямаш представа какво въобще представлява живота му. Не знаеш дали, примерно след тая перфектна снимка, тази двойка може да са се скарали. Може да е станало нещо. Затова, виждайки неперфектната аз с перфектния имидж, който някой друг уж е изградил, не е база за сравнение. И нашите идоли, както казваше баба ми, също ходят до тоалетната и също носят гащи. И те са хора. Всеки от нас има и дни, и дни. За съжаление, много малко хора говорят за болките си и за това през какво са минали и какво им струва, за да стигнат до еди къде си. Много малко хора наистина разтварят душата си и показват, че и те са хора. И така, нека пристъпим към забавната част. Ще направим едно упражнение. Казва се «Аз съм страхотна». Ще ти трябва лист и химикалка. И това упражнение има два слоя. Първият слой е характеристиките, положителните качества, които ти знаеш, че имаш. И вторият слой е това как другите те възприемат. И така, лист и химикалка, няколко въпроса са, моля те да отговориш честно. Така, въпросите са, какво ми се отдава, за какво най-често получаваш комплименти, какво е това, което преди ми се струваше невъзможно, а сега го правя без дори да си замисля, какви умения имаш, кое е това нещо, което на теб ти идва супер естествено и с лекота, но на другите хора не. Готова? Така, вторият етап е какво другите мислят за теб. И да, това може да е малко предизвикателно, понеже ще си уязвима, но не се притеснявай. Обратната връзка, която ще вземеш, ще е супер ценна. Избери си хора, които обичаш, които те обичат, на които вярваш. Може да са 3, 5 човека, 10, колкото повече, толкова по-добре. Прати им едно бързо съобщение. Хей, здравей, в момента правя едно предизвикателство. Допитвам се до хора, чието мнение е ценя. Би ли било окей да отговориш на 3 бързи въпроса? За мен ще е много важно, бла-бла-бла. Така, въпросите са, кои според тях са твоите силни и положителни качества? С какво те помнят? Една дума. И кое е първото впечатление, което създаваш? Кое е първото нещо, което е било като вау ефект, когато се запознали с теб или когато общуват с теб? Запиши си информацията, която получиш, и много добре разгледай, защото със сигурност ще намериш думи или фрази, които се повтарят. И когато се появи ден, който не е чак толкова добър ден, прочети ги. И ще видиш как изведнъж, бум, ще получиш инжекция от радост и от щастие. Да го направим още по-забавно, сега в телефона сложи си ремайндър за след 2 седмици. Ремайндър, който да гласи «Аз съм страхотна». И след 2 седмици сигурно ще си забравила за това упражнение. Аз бих. Но когато телефонът ти звънне с този ремайндър «Аз съм страхотна», ще си спомниш упражнението. Ще си спомниш положителните качества, които си написала на хартия за себе си. Ще си спомниш това хубаво и прекрасно нещо, което другите са казали за теб. И това ще бъде като адреналин.
Как обаче да дали и дали можем да задържим тази мигновена радост да е малко по-дълго през деня? Да, спомняш си силните характеристики и положителните качества, които написа по-рано, нали? Нека всеки ден да работиш по една, по едно качество. Примерно, ако си любознателна и любопитна, стани още по-любопитна. Какво ново можеш да научиш днес? Или, примерно, ако добротата ти е силна характеристика, днес на кой можеш да помогнеш? На кой можеш, с кой можеш да си мила, за кой можеш да направиш нещо добро? Как ти звучи? Надявам се, днес беше интересно. Продължаваме утре, в ден четвърти, когато ще говорим за шума тука, бла-бла-бла-бла, и как да го намалим. Прекрасен ден и до утре!